Автомобилният пазар в момента е напълно обърнат с главата надолу. Повечето SUV-та гният по автокъщите с месеци, събирайки прах, докато купувачите се отдръпват, а продажбите спадат. Но тогава имате тези 14 SUV-та, които изчезват от паркингите, сякаш отново е 2019. Някои се продават за по-малко от 3 седмици и дилърите едва успяват да поддържат наличност. Тук се случва нещо по-дълбоко. Един SUV се продава повече от всичко, дори повече от Toyota. Днес ще направим обратното броене на 14-те SUV-та, които ще се продават като топъл хляб през 2026. Да започваме. Място 14. Honda CR-V 2026. Honda CR-V 2026 е еталонният компактен SUV в Америка. Според данните на CarEdge, CR-V се движи за 57 дни с почти 40 000 продадени бройки на средна цена от 38 600 евро. Honda за 2026 го подобри още повече с по-голям 9-инчов сензорен екран, безжични Apple CarPlay и Android Auto и безжично зареждане във всички версии. Новият Trail Sport Hybrid е за хора, които искат този здрав приключенски вид, без да жертват ефективността. И така, защо всички продължават да го купуват? Защото просто работи. Интериорът е огромен с най-доброто товарно пространство в класа си. Хибридните модели достигат 40 мили на галон. Той е тих на магистралата, удобен при дълги пътувания и има класическата надежност на Honda, която ще работи 200 000 мили без оплаквания. Стойността при препродажба е отлична, затова виждате CR-V навсякъде. От купувачи за първи път на около 20 години до пенсионери, намаляващи размера от по-големи SUV-та, той достига всяка демографска група. Типичният клиент е семейство, търсещо надеждност, пространство и ефективност без драма. CR-V е идеалният отговор на тази нужда от функционален семеен автомобил. Място 13. Mercedes-Benz G-класа 2026. Mercedes-Benz G-класа 2026 е луксозна кутия на колела с цена около 200 000 евро. Продава се от дилъри за 52 дни с 1257 продадени бройки през последните 45 дни. 1257 бройки не е огромен обем. Това не се конкурира с 40 000 продажби на CR-V, но точно в това е смисълът. Мерседес е овладял изкуството на контролирания дефицит. Те умишлено поддържат производството достатъчно ниско, така че търсенето винаги да надвишава предлагането. Това е брилянтна стратегия. Резултатът е, че G-класата средно струва 193 000 евро на транзакция, което я прави един от най-рентабилните автомобили на Мерседес на бройка. За 2026 Мерседес премахна V8 за 3 литров редови 6-цилиндров двигател с турбо и компресор, произвеждащ 443 конски сили с 48 волтова мека хибридна система. Това не е любимият ми ход, но на купувачите не им пука. Новият модел получава и актуализирана M-Bux сензорна екранна технология. Под капака тя все още е истинска. Шасина рама, 3 блокиращи диференциала и истинска офроуд способност. Но да бъдем честни, повечето никога няма да видят мръсотия. Типичният клиент купува статус, ексклузивност и теоретична способност. G-класата е върховният символ на статус. Място 12. Lexus NX 2026. Lexus NX 2026 се движи само за 49 дни, с почти 6000 продадени бройки през последните 45 дни на средна цена на транзакция от 50 900 евро. Сега, ето нещо лудо. Спомняте ли си, когато покрихме най-бавно продаващите се SUV-та? Lexus NX Plug-in хибрид буквално седеше на паркингите с почти нулеви купувачи. Никой не го искаше. Но тази обикновена хибридна и бензинова версия изчезва от рафтовете. Каква е разликата? Просто. Plug-in добавя около 10 000 евро към цената и трябва да го включвате всяка вечер. Повечето хора просто не искат тази неприятност. Обикновеният хибрид ви дава 39 мили на галон без никаква драма от плагин. За 2026 Lexus пусна по-голям 14-инчов сензорен екран, който вече е наистина използваем. Старата система беше болезнено бавна. Те изгладиха хибридното задвижване още повече и добавиха безжично зареждане, което не изпича телефона ви.
Но ето какво наистина продава тези. Надеждността на Lexus е легендарна. Вие купувате автомобил, който ще работи 300 000 мили без проблем. Интериорът се усеща наистина премиум. Истинска кожа, истински шевове, материали, които не се усещат евтини. А стойността при препродажба остава абсолютно силна. Типичният клиент на Lexus търси японски лукс с доказана надеждност. Място 11. Cadillac Escalade 2026. Cadillac Escalade 2026 изчезва от паркингите само за 45 дни с 5630 продадени бройки, средно на солидна цена от 125 800 евро. Cadillac абсолютно успя с редизайна от 2021 и все още се носят на тази вълна. Моделът от 2026 поддържа този импулс с масивния 55-инчов извит OLED екран, който се простира по цялото табло. Под капака имате V8 двигател от 6,2 литра, изпомпващ 420 конски сили, съчетан с плавната 10-скоростна автоматична скоростна кутия на GM. Не се опитва да бъде спортен. Това е чиста американска мощ и присъствие. Super Cruise е стандартен за по-високите версии. Американското GM Hands-Free шофиране по магистрала, което наистина работи по-добре от повечето конкуренти. Въздушното окачване поддържа всичко меко и плавно, дори когато пътят не е такъв. Интериорът е абсолютно от следващо ниво. Истинско дърво, истинска кожа, тапицерия на тавана от алкантара и тази безумна AKG Studio Reference аудиосистема с 36 високоговорителя, която звучи по-добре от домашните кина на повечето хора. И така, защо се продава толкова бързо на 125 000? Защото Escalade все още е върховният американски символ на статус. Типичният клиент е успешен изпълнителен директор, знаменитост или предприемач, който иска да направи изявление с американския лукс. Място 10. GMC Yukon 2026. GMC Yukon 2026 се изчерпва за около 43 дни с повече от 6100 продадени бройки през последните 45 дни. Така че, по същество, това е по-практичният братовчет на Escalade. Същите основи, същата платформа, същият отличен V8 двигател, но с около 35 000 евро по-евтин. И тази ценова разлика е точно защо се продава дори по-бързо от Escalade по отношение на обем. Но ето какво наистина продава Yukon – пространство и възможности. Това нещо може да тегли 8400 паунда, да побере до 9 души и пак да има място за багаж. Семейства с 3 деца и лодка – това е вашият автомобил. Версията Denali е мястото, където повечето купувачи се приземяват. Тя ви дава това луксозно усещане без показния вид на Escalade. И според Carriage, на средна цена от 88 400 евро, получавате истински лукс и възможности, без да преминавате в 6-цифрения територия. Това е сладкото място. Типичният клиент е голямо семейство, което се нуждае от пространство, възможности за тегляне и достъпен лукс. Yukon е идеалният отговор. Място 9. Lexus RX 2026. Lexus RX 2026 се движи само за 40 дни с почти 16 000 продадени бройки през последните 45 дни на средна цена от 61 338 евро. И да, това е най-продаваният модел на Lexus. Ето какво прави това толкова впечатляващо. Lexus дава на купувачите опции. Можете да изберете традиционния бензинов двигател или да преминете към хибрида, който ви дава 36 мили по галон комбинирано. Така или иначе, получавате същия красив екстериор и премиум интериор. Пълният редизайн за 2023 все още изглежда свеж. Тази вретеновидна решетка, елегантно LED осветление и масивният 14-инчов сензорен екран, който вече наистина работи. Старата система беше болезнено бавна. Тази реагира както трябва. Интериорът има отлични материали, удобни седалки и щедро пространство на втория ред. Технологията за безопасност е пълна във всички версии. Типичният клиент на RX е успешен професионалист или утвърдено семейство, търсещо надежден лукс без немската показност. Lexus е идеалният отговор за този дискретен и надежден лукс.
Място 8. Toyota RAV4 2025. Toyota RAV4 2025 се продава бързо. Според CarEdge, предлагането на пазара е само 39 дни с повече от 80 000 продадени бройки през последните 45 дни на средна цена от 37 424 евро. Това е най-продаваният SUV в Америка. Сега, ето какво движи това безумно търсене. Хората бързат да купят модела от 2025 преди да е станало твърде късно. Защо? Защото за 2026 Toyota взе масово решение. Всеки RAV4 ще бъде само хибрид. Няма повече само бензинова опция. Така че купувачите, които искат традиционния бензинов двигател, сега бързат да грабнат последните. И дилърите отчаяно искат да изчистят тези преди хибридните модели от 2026 да пристигнат на пода. Това означава реални стимули, реални отстъпки и място за договаряне. Нещо, което почти никога не виждате в RAV4. 2025 ви дава този доказан 2,5 литров 4-цилиндров двигател, произвеждащ 203 конски сили. Не е елегантен, не е високотехнологичен, но е изключително надежден и осигурява приличен разход на гориво от около 30 мили по галон комбинирано. Освен това, не е нужно да се притеснявате за разходите за подмяна на хибридна батерия в бъдеще. Просто, доказано и бързо изчезващо. Типичният клиент е интелигентният купувач, който знае, че чистият бензин ще издържи по-дълго и иска да избегне хибридните усложнения. Прозорецът на възможността бързо се затваря. Стигнахме до средата на списъка с SUV-та, които ще се продават като топъл хляб през 2026. Следващите 6 включват екстремен лукс, напреднала технология и невероятни стойности. Ще говорим за доминиращи японски, преоткриващи се американски и изненадващи немски. Номер 1 се продава по-бързо от всички. Продължаваме. Място 7. Toyota Sequoia 2026. Toyota Sequoia 2026 се движи за 36 дни с повече от 5375 продадени бройки през последните 45 дни, средно на солидна цена от 83 600 евро. Може да си мислите кой харчи 84 000 за Toyota, когато повечето хора дори не могат да си позволят приличен употребяван автомобил в момента. Ето истината. Висшата средна класа подкрепя продажбите на автомобили в Америка в момента и производителите абсолютно го обожават. Те произвеждат тези скъпи SUV-та, напълно натоварени с всякакви екстри, защото там е печалбата. Sequoia получи пълен редизайн за 2023 и трансформира камиона напълно. Старият жаден V8 изчезна. Сега получавате V6 3.5 литра хибриден двигател с две турбини, произвеждащ 437 конски сили и 583 либра-фута въртящ момент. Но ето го и уловката. Получавате много по-добра икономия на гориво от стария модел. Около 20 до 21 мили на галон комбинирано, което не е лошо за масивен SUV с 3 реда седалки, който може да тегли 9000 либри. Интериорът е истински лукс с голям екран и напреднала технология. Типичният клиент на Sequoia е голямо семейство, което се нуждае от капацитет за тегляне, пространство и лукс с надеждността на Toyota. Sequoia е идеалният отговор на тази нужда от голям, способен и надежден SUV. Шесто място. Toyota Corolla Cross 2026. Toyota Corolla Cross 2026 се движи само за 35 дни, с повече от 20 000 продадени бройки през последните 45 дни, средно 31 330 евро. Това е начална цена с абсолютно масивен обем. Това е тайното оръжие на Toyota в момента. Corolla Cross се намира между миниатюрния CHR и RAV4 и е идеалният размер за хора, които искат SUV, но не се нуждаят от нещо огромно. По същество това е повдигната Corolla с хетчбек. И точно това искат купувачите. За 2026 Toyota му даде освежаване. Нов дизайн на решетката, който изглежда много по-модерен, и увеличиха сензорния екран до 10 точица 5 инча. Това е забележимо подобрение спрямо по-малкия стар екран. Имате 4-цилиндров двигател от 2 литра, произвеждащ 169 конски сили. Не е бърз,
но си върши работата и връща около 32 мили по галон комбинирано. Но ето защо тези се разпродават бързо. Достъпност. Средно по 31 000, това е един от най-евтините начини да се здобиете с чисто нов SUV с емблемата на Toyota. Млади двойки, купувачи за първи път и хора, които намаляват размера от по-големи превозни средства, ги купуват. Типичният клиент търси достъпен вход в света на SUV-овете с надежността на Toyota. Corolla Cross е идеалният отговор. Пето място – Lexus GX 2026. Lexus GX 2026 се разпродава от автосалоните само за 30 дни с повече от 3700 продадени бройки през последните 45 дни. GX получи пълен редизайн за 2024 и от тогава е в огън. Това нещо от забравения Lexus се превърна в най-горещия билет на партидата. Защо? Защото Lexus най-накрая успя да улови какво наистина искат купувачите. Здрав SUV с карусерия върху рама, който изглежда модерен и луксозен, но все още може да се справи с сериозен офроуд. Под капака имате V6 от 3.4 литра с две турбини, произвеждащ 340 и 9 конски сили. Той е мощен, плавен и много по-ефективен от стария V8. Интериорът е красив. Премиум кожа, масивен сензорен екран и качество на изработка, което се усеща, че ще надживее ипотеката ви. 3 реда седалки, въпреки че третият ред е тесен. Но ето какво подхранва целия този шум. Възможностите за офроуд са легитимни. Постоянно задвижване на всички колела, заден заключващ диференциал, контрол на сцеплението и сериозен клиренс. И купувачите знаят нещо критично. Тези неща се обезценяват невероятно бавно. Не хвърляте пари на вятъра. GX се произвежда в Япония в завода на Toyota Tahara, в Aichi, същото съоръжение, известно с производството на някои от най-издръжливите автомобили Toyota. Според Car Edge, на средна цена от 80 358 евро, купувачите плащат висока цена и не им пука. Някои дилъри дори добавят надценка, защото търсенето е толкова високо. Типичният клиент на GX е ентусиаст на офроуда или приключенско семейство, което търси лукс, възможности и тази легендарна надежност. Четвърто място – Toyota Highlander 2026. Toyota Highlander 2026 се разпродава от автосалоните само за 26 дни. Дилърите продават повече от 9200 бройки на всеки 45 дни, а средната транзакционна цена е 52 294 евро. За 2026 Toyota запази изпитаната формула. Имате 4-цилиндров турбодвигател от 2.4 литра, произвеждащ 265 конски сили. Или можете да преминете към хибрида, който осигурява 243 конски сили с много по-добра икономия на гориво от около 35 мили на галон комбинирано. Хибридът е мястото, където умните купувачи се приземяват. Плащате малко повече предварително, но получавате по-добра икономия на гориво. И така, защо се движат толкова бързо? За много купувачи това е сигурен залог. Той е надежден, лесен за живеене и запазва стойността си по-добре от повечето SUV-ове с 3 реда седалки. Интериорът е просторен и удобен с адекватна технология, без да е прекалено. Типичният клиент на Highlander е утвърдено семейство, което търси надежден SUV с 3 реда седалки без драма и без показност. Toyota е идеалният отговор на тази практична и надеждна семейна нужда. Трето място – Mazda CX-910 2026. Mazda CX-910 2026 е премиум SUV с 3 реда седалки на Mazda и е изненадата на пазара. Той се движи бързо в дилърствата и купувачите реагират положително. CX-910 е залогът на Mazda в сегмента на големите премиум SUV-ове, конкурирайки се с утвърдени немски и японски марки. Двигателят е 3.3 литров редови 6-цилиндров турбодвигател, произвеждащ 340 конски сили.
плъгин хибридната версия комбинира 2 точица 5-литров 4-цилиндров двигател с електрически мотор за комбинирана мощност от 323 конски сили. Интериорът е истински лукс, като Mazda съперничи на утвърдените премиум марки. Кожа напа, истинско дърво, полиран метал и внимателни детайли. 12-инчовият екран и инфотейнмент системата са интуитивни. Седалките предлагат отличен комфорт на първия и втория ред, въпреки че третият е тесен за възрастни. Технологията за безопасност е изчерпателна с напреднали асистенти за шофиране. Цената е конкурентна, започва от 50 000 и напълно оборудван достига 70 000. CC90 предлага премиум лукс на достъпна цена. Купувачите разпознават стойността, която Mazda предлага с превъзходно качество на изработка от немските на по-ниска цена. Управлението е спортно с добре калибрирано окачване и прецизно кормилно управление. Типичният клиент на 6-910 търси различен, по-рядко срещан лукс с японска надежност и премиум дизайн. Mazda удря силно в премиум сегмента. Второ място – Hyundai Palisade 2026. Hyundai Palisade 2026 е на второ място в този списък и се продава изключително бързо. Редизайнът на Palisade за 2026 носи хибридна система, заменяйки традиционния V6. 2 точица 5-литровият турбодвигател, комбиниран с електрически мотори, осигурява комбинирана мощност от 329 конски сили и 460 Нм въртящ момент. Икономията на гориво се подобри драстично. Комбинираният пробег може да надвиши 1000 км с един резервоар. Външният дизайн е по-здрав и внушителен. Предната решетка се увеличи и хоризонталните LED светлини му придават уникална визуална идентичност. Интериорът разполага с водещо място за краката на втория и третия ред с истински комфорт за възрастни, а не с тези символични трети редове. Материалите са премиум с кожа напа, истинско дърво и панорамен 12-инчов екран. Технологията е изчерпателна с асистент за шофиране на ниво 2 и премиум звукова система. Цената започва от 50 000 евро, изключително конкурентна, когато конкурентите предлагат по-малко пространство, по-малко технология за повече пари. Palisade доказва, че Корея не просто се конкурира, а се стреми да ръководи. Капацитетът за тегляне е 2300 кг, а багажникът е просторен дори при използване на третия ред. 10-годишната или 160 000 километрова гаранция на основните компоненти предлага абсолютно спокойствие. Типичният клиент на Palisade е успешното семейство, което търси пространство, лукс и надежност, без да плаща немската премия. Hyundai удря там, където боли най-много конкуренцията – качество, цена, технология и надежност комбинирани. Palisade води продажбите в своя сегмент на множество световни пазари. Първо място – Audi Q5 2025 до 2026. Audi Q5 2020 и 5 до 2026 е най-бързо продаваният SUV в Америка в момента, движещ се само за 21 дни. Дилърите продадоха почти 1200 бройки за 45 дни с средна транзакционна цена от 59 913 евро. Q5 продава повече от всичко. Да. Въз основа на предлагането на пазарни дни. Да. И ето какво прави това толкова интересно. Audi пусна изцяло обновен Q5 за 2025 и той е най-продаваният им модел по една причина. Те уцелиха актуализацията. Нов, смел, външен стил, който изглежда много по-агресивен и модерен. Интериор с напреднала технология с огромен извит екран, вграден Google за навигация и повече мощност под капака с 268 конски сили с стандартно задвижване на всички колела Quattro. Новата трансмисия с двоен съединител е бърза и отзивчива, което го прави да се усеща по-спортен от стария модел. И ако искате още по-добра производителност, SQ5 осигурява сериозни емоции. Но ето къде става умно. Audi продава Q5 2020 и 5 и 2020 и 6 един до друг. А дилърите са мотивирани да преместят стария инвентар бързо с стимули. Според CarEdge, на средна продажна цена от 59 913 евро,
получавате най-популярния SUV на Audi в момент, когато сделките са наистина възможни. Тази комбинация от свеж продукт и спешност на дилъра е причината да се движи толкова бързо от рафта. Интериорът е премиум с отлични материали, авангардна технология и изключително комфортни седалки. Товарното пространство е щедро с багажник от 550 литра. Технологията за безопасност е изчерпателна с напреднали асистенти за шофиране. Управлението е спортно, типично за Audi, с стегнато окачване, прецизно кормилно управление и незабавна реакция на газта. Ето ги 14-те SUV-A, които ще се продават като топъл хляб през 2026. От CR-V на 38 000 до G-класа на 200 000 има опции за всеки бюджет и нужда. Тенденциите са ясни. Хибридите доминират, защото купувачите търсят ефективност без да жертват пространство.